И така, Михаил Миков е тук при мен на гости. Здравейте, господин Миков. Здравейте, здравейте и на вашите зрители. Как ви изглежда актуалната политическа картина? и ви предлагам да започнем първо с тази опасност от конституционна криза, за която говорим през последните 3-4 дни доста активно. По отношение на това, че в момента президентът Роман Радев след шестата поправка в конституцията има да избира измъжду определен брой хора, лица, които евентуално да. Не евентуално, а от които да избере един и да му предложи да стане служебен премьер. А, ако става въпрос за политическата обстановка, аз не знам да ви доколко е тя политическа. Няма никакъв а спор. Е? А не се е? чува някакъв спор за политически идеи. Спор за постове, спор за позиции, спор за консумиране на власт. Това се чува. Това звучи, а, за съжаление, не знам да ви има конституционна криза, да ви ще настъпи конституционна криза, но определено демокрацията България е в тежка криза. Тежка криза с подмяна на ценностите, на демократичните ценности. Като тръгнем от разделение на властите, поправката, която коментираме, е плод на една тежка фрустрация на политическите сили от авторитета на президента и урязване на неговите правомощия. Без да си дадат сметка, че Конституцията, прието от седмото Великонародно събрание, беше един изключително добър баланс. Беше една доста така прогресивна форма на въздържане на отделните власти. Ние сега коментираме създалата си ситуация около служебния кабинет и прехода към ново, нов парламент. Сигурно ще дойде време да коментираме и Висшия съдебен съвет и поразиите, които там О, се случиха. Вече имам опасение, че това ще коментираме на доста далечен план във времето. Абе, сигурно на... да поразиите си се си порази. Вие виждате, че кветвите за реформи много често могат да се случат, както обикновено. Добре, дайте конкретно обаче да влезем в, в темата за тези в, лица, от които ще избира президента Труман Радев, днес предстои втори кръг от разговори с, с, с тях. И ви питам, смятате ли, че наистина сме в ситуация, в която всички да откажат и да нарешваме? Не, все още не сме в такава ситуация, но още когато се правеше този изчерпателен списък, това звучеше абсурдно целта беше да се отнеме от президента възможността да състави служебен кабинет. Като действащия парламент и да се удължи мандата на парламент. Като действащия парламент път бягаше от тази отговорност. В момента имаме размиване на отговорността. За всички е ясно, че управителя, управителите на БНБ, омбудсмана, замодбудсмана, сметната палата, заместниците са политически функции, избрани от Народното събрание. И кьоралите го знаят. Само ние се опитваме да създадем привидност, че има абсолютно независими хора в България. Тоест, какво казвате? С тази поправка и при един следващ кабинет с избор измежду тези лица като служебен премьер, неминуемо стигаме до политически кабинет, така ли? Разбира се. Няма кабинет, който да няма определено политическо влияние в нея. Министерски съвет, изпълнителната власт е политическа функция. Обикновено на Народното събрание, но в преходните периоди това право Конституцията беше възложила на президента и отговорност за бележете. Защото сега възниква големия въпрос. Кой предлага състава на кабинет? Министър-председател избран от списък. Веднъж. Втори голям въпрос е при функциониращ парламент, който може да осъществява включително законодателна дейност и при разпаднало се мнозинство, което не може да излъчи повече правителство, очевидно нашата ситуация след временото правителство на Денков 9-месечното, очевидно, че няма мнозинство в парламента за излъчване на кабинет. Трите мандата. Преминаването през трите а, проучвателни мандата показва, че няма такова мнозинство. Сега какъв е смисъла да функционира парламента и той какви закони ще приема или ще има двумесечни ситуативни мнозинства според конюктурът? Обаче, ето тук сега хората, които а, така, са разочаровани и критично настроени към служебните кабинети на Румен Радев, биха ви попитали... Да, да Хубаво. От едната страна политически кабинет, казвате сега. Обаче от другата страна, от страната на президента с неговите служебни кабинети, не е ли пак политическо? Пак е. С политически пак е позиции. С ясна отговорност. С стратегии се нищиха Със за енергетиката. 30 годишна стратегия се прави. С ясна отговорност на президент. Кой носи сега отговорност за този кабинет? Тоест, Може нюансът ми... тук е, че при служебен политически кабинет от... Радев отговаря. Президента отговаря. Не Радев. Президент. Това е смисъл на А да тук ще се размива отговорността. Абсолютно се размива. За министрите отговаря потенциалният министър председател. В същото време тези хора за ще бъдат подлагани и на парламентарен контрол. Те ще отговарят и пред парламента. Нещо повече. Тяхната дейност с решения и с законодателни действия на парламента може по определен начин да бъде управлявана парламентарно. Смисъла да не функционира парламента за провеждането на избори беше, че няма мнозинство. Сега той ще функционира в някакви мнозинства при всички случаи, ако ще функционира. Добре, да видим. Ако, ако да ще няма спаднем, да функционира, въпроси? защо тогава ще бъде парламент, освен да речем депутатите да запазят статус за тези два месеца. Разбрах. Да видим сега дали ще попаднем наистина в конституционна криза. Прогнозата, между другото, на професор Пламен Киров, цитирам него, защото вчера го заяви в нашия ефир, е, че едва ли ще се стигне до такава криза с оглед на неговата прогноза, че вероятно госпожа Кожарева, Горица Кожарева, която в момента е заместник председател на Сметната палата, вероятно ще приеме да стане служебен премьер. Това те първо да разберем. не Всеки от но Борисов каза, списък. цялата мощ на партията ще е впусна, за да убедя Росен Желясков и Димитър Главчев да не стават служебни премиери, да не причиняват това на партията. Е, добре, ама защо си ги включили в списъка тогава? Вижте сега, получава се един парадокс. Тези, които са да приели Конституцията, сега почва да се оправдават, че те не искали това. Не искали да се подпишат под проекта, не искали да вдигнат ръчичка. Малко като а, обясненията пред Народния съд на уния Народни представители, които са вкарали България в, а, а, тройния, в тройната ост с Германия. Малко като това обяснение звучи. Не бяхме там, не сме дигали ръка, не сме гласували. Нещо такова се получава. Добре. А, и още нещо искам да ви попитам, за да погледнем и към предсрочните парламентарни избори. И то е на вас стана ли ви ясно защо ППДБ и Герб СЕДЕСЕ не се разбраха? Не защо можаха да, да разпределят не можаха да разпределят властовите позиции. Първо. Второ, а, Герб след 9-месечния период на времения кабинет Денков а, усети подем, усети прелегитимиране чрез участието в тази коалиция. А всъщност тези 9 месеца показаха, че всичките от тези хубави обещания Шенген, еврозона и прочие, прочие. И още нещо, предстои либерализация на пазара на електроенергия, вдигането на цените на тока за гражданите, э, растат цените, инфлацията не пада под равнищата, които не само да ни позоват еврозоната, които по-скоро да направят живота по-пълносим на гражданите. Това са все причини да се отиде към нови избори. Uh, сигурно от първия С ден. С заявката, че пак ще седнат заедно след изборите, между другото, което Първо в крайна сметка се... какво ни казват? Защо Първо не ще ще сега, сега и се разбрах? Първо ще се скарат много и ще се обвиняват взаимно за резултатите от uh, 9-месечното управление. А след това е възможно да се опитат да сглобяват пак нещо временно. То не може да бъде стабилно. А допускате ли вече, влизаме към предсрочните парламентарни избори? В рамките на два месеца, ако влезем първо, сега ще влезем в хипотезата, че успеем изборите да се съчетаят две в едно с европейските. А, възможно ли е да се появи един нов политически субект? Знаете, говори се за евентуална президентска формация, но и за други, които толкова е да разместят. А, пластовете? Мисля, си, мисля си, че не. Не е възможно такова нещо. Що ще се мине през нова фрагментация, ново разместване на представителството. Ако щете нови вътрешно и външно-политически загуби за България, защото тази политическа нестабилност, тя сваля авторитета на България. Икономически инвестициите, чужите инвестиции са на много ниско равнище. България влезе в Евросъюза не на последно място. Румъния беше зад нас по доходи. Вече сме се закрепили на последното място. Това всъщност е още един резултат от начина по който ние участваме в Европейския съюз. За тези 9 месеца плана, по плана нищо не получихме. Ето ги резултатите. И възниква въпроса българските граждани щастливо и ще отидат към урните, когато се изборите. Да вижте са две в едно. Искам още едно предупреждение да отправя тук. Нашите политици, като че ви нямат представя какво се случва и как се правят избори в избирателните комисии, когато се направят избори две в едно, избори с преференции, избори с електронно и хартиено гласуване. И кои хора ще се навият за 200 лева, не знам колко часа, едно, две денонощия, да висят, да броят и накрая да ги сочат с пръст. Няма да се намерят много... И трябва много... да са обучени. И трябва Защото да са обучени. Защото сме гледали репортажи на хора, които... Е, не няма могат да, и да се намерят такива хора. А... И в София няма да се намерят камови в провинцията. Те първо ще видим избори. Но това да видим, си има предвид. Да. Защото а... сега чувам парите. Това 100 милиона, 100 милиона, повече, да. по-малко. За да бъдат спестени да са две в Е, да, да, ама е, да отидат Добре. Кирил Петко да отиде да седне в една избирателна комисия да види какво се случва този човек. Господин и тези Михус... хора нямат представа. 10 и 1 ще стане след точно 5 секунди. Имам един Браво. последен въпрос към вас, за да отидам към новините. И то е а... Допускате ли прогнозата за програмен експертен или някакъв друг кабинет а, през други формации? Тоест да видим друга конфигурация. БСП, между другото, на няколко пъти говорят за това. Е, там си имат известни разправи с някакви други социалисти, които искали да правят друго ляво. Срещи в НДК и е Там кантата. фрагментацията е но, като в държавата. Но, но, да. Кажете ми за, за възможността за програмен експертен кабинет. Някаква друга конфигурация. Не тази, която видяхме до момента. Всичко Имали. е възможно. Въпросът е ще бъде ви честно пред избирателите. Въпросът е доколко един бъдещ парламент, 50-я парламент, ще има подкрепата на гражданите като политическо представителство. Това е големия въпрос. Иначе всякакви етикети на всякакви кабинети, временни или по-дългосрочни, могат Мога да, да се, се поставят. Всякакви конфигурации с оглед консумиране на власт могат да се случат. Въпросът е това ще даде ли стабилност и развитие на страната или ще бъде, както до сега, даже и по зле Благодаря ви много, господин Миков, за този разговор. Очаквам ви отново в студиото. След е, известно време, надявам се, в по-кратък период вече да имаме конкретна яснота за това какво ще се случи след едни предсрочни парламентарни изборите. Първо ще видим дали ще са две в едно или отделно. Благодаря ви още веднъж. Новините сега, уважаеми зрители.